Ами, тате, аз отивам да ловя навънка покемони за около 10... Айде, не 10, айде 5 часа. За 5 часа няма да има. Ами, ти за 5 часа ще обиколиш света, бе. Това е тая работа. През тия 5 часа. Значи, тате, 5 часа съвсем нормално ловене на покемони. Да ловиш покемони е изкуство, идващо от душата ти. За да намериш един покемон, ти трябва около 1 квадратен километър. Да обиколиш 1 квадратен километър и да хванеш покемона, ти трябва 10 минути. Значи ти този покемон го хващаш и го имаш. Така било, значи. Хващаш го покемона и го имаш. Това си е мъжка работа, бе! Еми, значи идвам! Тоест пък, идваш ли? За кога ще го чакам това моя баща? Само да ми дадат тези покемони! Покемон! Дай! Мъж! Покемон ли?